Ресторант Ла Виста не беше просто място за хранене. Той беше върхът на хранителната верига в нощна София. Кацнал на последния етаж на стъклен небостъргач, той предлагаше панорамна гледка към златните кубета на храм-паметника Александър Невски, които блестяха студено под зимното небе. Въздухът вътре беше наситен с тежкия аромат на пури, кохиба, скъпи френски парфюми и звука на кристални чаши, които се чукаха в наздравици за сделки за милиони. В центъра на този показен блясък, изолиран от своеобразна мъртва зона от празни маси, седеше Виктор. Той беше мъж, чието име караше политиците да внимават какво говорят, а конкурентите да проверяват колите си за експлозиви. Облечен в черен поръчков костюм, той излъчваше онази специфична мрачна аура на човек, който отдавна е забравил какво е спокойствие. Но най-трагичната гледка на тази маса не бяха въоръжените охранители, които стояха като статуи в сенките, а двете малки фигури до него. Алекс и Мия, неговите 7-годишни близнаци, седяха изправени, безупречно облечени в дрехи, които струваха повече от заплатата на целия персонал, но очите им бяха празни кладенци. Те не се хранеха, не шаваха, не гледаха в телефони. Те съществуваха в балон от абсолютна, потискаща тишина. Виктор водеше напрегнат разговор по телефона, уреждайки проблемна пратка на пристанище Варна, и за него децата бяха просто още един ангажимент, задължение, което трябваше да бъде паркирано някъде. Около тях хората се смееха, музиката свиреше, животът кипеше, но за близнаците светът беше ням черно-бял филм, в който никой не искаше да играе с тях. Те бяха най-самотните деца в най-скъпия ресторант на България. Кухнята на ресторанта цареше брутален, организиран хаос, напълно скрит от изтънчените погледи на клиентите. Сред гъстата пара, оглушителното тракане на тигани и нервните викове на главния готвач се движеше Елена. На 24 години, с уморени очи и ръце, загрубели от работа, тя беше невидима за богатите посетители. Просто инструмент, чифт ръце, които носеха чинии и отнасяха остатъците от пиршествата им. Елена работеше на 2 места, за да плаща наема си в сив панелен блок в квартала Клюлин и да помага на болната си майка. Тя беше физически изтощена, краката й пулсираха от болка, но сетивата й бяха изострени до краен предел. Животът я беше научил да наблюдава, за да оцелява. Когато излезе в салона с тежкия сребърен поднос, погледът й неизбежно падна върху масата на мутрата, както я наричаха колегите, да и със страх и презрение. Докато другите сервитьори виждаха само заплахата, излъчвана от Виктор, и разглезените му дебили, Елена видя нещо съвсем различно. Тя забелязваше микроскопичните детайли, които убягваха на всички останали. Тя видя как Алекс леко, почти незабележимо побутва сестра си с лакът под масата. Видя как пръстите на Мия трепват в бърз ритмичен танц върху покривката. Това не беше нервен тик, нито детска игра. Това беше отчаян, таен опит за комуникация. Сърцето на Елена се сви от остра болка на разпознаване. Тя бе отгледала по-малкия си брат, който беше роден глух, и познаваше този поглед, погледът на дете, което крещи за внимание в свят, който отказва да научи езика му. Тя разбра, че тези деца не са просто тихи, те са затворници в собственото си семейство. Атмосферата на масата на Виктор се промени за части от секундата, ставайки наелектризирана и опасна. Телефонният разговор явно беше преминал границата на добрия тон. Лицето на боса почервеня от сдържан, леден гняв, и той стовари тежката си длан върху махагоновата маса с всичка сила. Ударът отекна като изстрел от пистолет. Вибрацията премина през дървото като токов удар и стресна малкия Алекс, който в този момент несигурно посягаше към чашата си с вода. Ръката на детето трепна неконтролируемо. Пръстите му се подхлъзнаха и тежката кристална чаша полетя към пода. Тряс! Звукът от разбиващото се на хиляди парчета стъкло преряза живата музика и разговорите в ресторанта като нож. Всичко замръзна. Времето сякаш спря. Охранителите на Виктор скочиха мигновено, ръцете им автоматично посегнаха към кобурите под саката, очите им сканираха залата за нападатели. Когато осъзнаха, че е просто счупена чаша, напрежението не спадна, а се трансформира в чист ужас. Управителят на ресторанта пребледня като платно и тръгна бързо към масата, готов да се унижава и да моли за прошка.
Виктор затвори телефона бавно и погледна сина си. В погледа му нямаше бащинско съчувствие или уплаха, а само ледено разочарование, умора и досада. Алекс се сви на стола си, ставайки възможно най-малък. Очите му се напълниха с сълзи, очаквайки шамар или вик, който нямаше да чуе, но щеше да усети с всяка фибра на тялото си. Никой в залата не смееше да мръдне. В този момент на парализиращ колективен страх, Елена наруши всички правила на протокола и инстинкта за самосъхранение. Тя пресече пътя на управителя, не носейки парцал за чистене, а решителност да защити беззащитния. Елена стигна до масата преди всеки друг, движейки се с целеустременост, която изненада дори охраната. Един от гардовете направи крачка напред, за да я спре грубо, но Виктор вдигна ръка, спирайки го. В очите на мафиота се четеше смесица от любопитство и раздразнение от дързостта на тази непозната. Вместо да започне да събира стъклата панически или да се извинява раболепно, Елена направи немислимото. Тя приклекна до стола на Алекс, напълно игнорирайки скъпата си униформа, която докосна пода, така че лицето й да бъде точно на нивото на неговите оплашени очи. Игнорирайки най-опасния мъж в София, стоящ над нея като буреносен облак, тя вдигна ръце. Движенията й бяха плавни, ясни и изпълнени с емоция. На български жестов език тя попита: "Изплаши ли се, Малчо? Всичко е наред. Погледни ме, това е само една глупава чаша. Виж, тя направи магия, стана на 100 диаманта по пода." Алекс спря да трепери. Той погледна баща си, после Елена, невярващ на очите си. Бавно, с несигурни, треперещи пръсти, той отговори: "Тате ще се ядоса много. Аз съм непохватен." Елена се усмихна топло, излъчвайки спокойствие, което сякаш затопли ледения въздух около тях, и подписа обратно: "Тате не е ядосан на теб. Той просто е много гладен и уморен. А вие обичате ли шоколад? Аз знам къде крият най-вкусния." В този миг Мия, която не беше реагирала на никого от месеци и гледаше в една точка, се обърна рязко. Виждайки знаците, тя се изкикоти беззвучно, но с грейнали очи. Виктор гледаше сцената като хипнотизиран. Той, човекът, който контролираше половината град, се чувстваше напълно излишен, безсилен и ням в този интимен разговор. За пръв път от години виждаше децата си да се усмихват така, искрено детски, сякаш някой най-после бе светнал лампата в тъмната им студена стая. Вечерта приключи в странна, нереална мъгла. Виктор плати сметката, без да я поглежда, оставяйки на масата пачка банкноти, която надвишаваше месечния оборот на малък магазин. Той обаче не каза нито дума на Елена, дори не я погледна в очите. Той изведе децата, а те за първи път, откакто идваха тук, се обърнаха назад, търсейки я с поглед сред персонала, за да й помахат плахо и щастливо за довиждане. Елена им отвърна с таен знак, усмихвайки се през сълзи. Но щом тежката входна врата на ресторанта се затвори зад гърба на Виктор, реалността се стовари върху Елена с цялата си тежест. Управителят, чийто страх сега се беше трансформирали в яростна агресия, я сграбчи грубо за ръката и я дръпна към кухнята, далеч от погледите на клиентите. "Ти нормална ли си, ма?" крещеше той, пръскайки слюнка в лицето и вените на врата му бяха изпъкнали. "Знаеш ли кой е това? Това е Виктор Иванов. Ако се беше обидил, ако беше решил, че му се подиграваш, щяха да ни затворят до сутринта, а мен да ме намерят в някой канал. Не ти плащам да си играеш на майка Тереза и бавачка. Махай се, уволнена си, и да си благодарна, че те пускам жива." Елена не се опита да се защити, нито да се моли. Тя знаеше, че е безсмислено. Тя свали престилката си с треперещи ръце, остави я на плота и взе палтото си. Излезе през задния вход в студената, ветровита софийска нощ. Вървейки пеша по тъмните улици към спирката на трамвай номер 20, с сълзи, замръзващи по бузите, тя не плачеше за загубената заплата. Тя плачеше от безсилие, мислейки за онези две деца, които отново оставаха сами в своята златна, мълчалива клетка, без никой, който да ги разбере. Сутринта дойде тежка, сива и напоена със смог. Елена се събуди с тревожното, стягащо усещане в стомаха. Безработицата в този град беше страшна, а наемът не чакаше. Трябваше веднага да започне да обикаля за нова работа. Тя се облече бързо, изпи едно горчиво кафе и излезе от входа на олющения, сив панелен блок в Люлин. Но на паркинга пред входа, обикновено пълен с стари коли и дупки,
Цареше необичайна напрегната тишина. Два чисто нови, черни джипа G-клас бяха паркирали директно на тротуара, блокирайки движението и входа. Двигателите им работеха тихо, изхвърляйки бяла пара в студения въздух. Съседите надничаха уплашено зад мръсните пердета. Никой не смееше да излезе навън. Задната врата на първия джип се отвори и оттам слезе началникът на охраната на Виктор, грамаден мъж с бръсната глава, кожено яке и тъмни очила, които скриваха всяка емоция. Той изглеждаше нелепо и плашещо на фона на мизерията на квартала. Елена Петрова, попита той с дълбок, дрезгав глас, който отекна в тишината. Да, прошепна тя. Краката й се подкосиха. Първата й мисъл беше, че Виктор е решил да я накаже за снощната дързост, че е обидил егото му. Ген Иванов ви очаква. Качвайте се. Това не беше покана, а заповед, която не подлежеше на обсъждане. Елена нямаше избор. С разтоптяно сърце, очаквайки най-лошото, тя се качи в кожената, топла утроба на звяра. Пътуването беше мъчително тихо. Колите пореха трафика на София като акули, изкачвайки се от бедните, сиви квартали към полите на Витоша, към света на недостижимите и богатите. Резиденцията на Виктор в елитния квартал Бояна приличаше повече на строго охраняван военен обект или частен затвор, отколкото на семеен дом. Високи бетонни дувари с бодлива тел, камери на всеки метър, които следяха всяко движение, въоръжени мъже с автомати пред масивния железен портал. Вътре обаче, зад тежките врати, цареше стерилна, потискаща тишина, която караше кожата да настръхва. Нямаше снимки, нямаше безпорядък, нямаше живот. Виктор я посрещна в кабинета си. Огромна стая с махагонови мебели, миришеща на стар коняк и кожа, с панорамна гледка към цяла София. Той не стана да я поздрави, седеше зад бюрото си, потънал в сянка. «Проучихте», каза той директно, без увод, хвърляйки тънка папка с документи на бюрото пред нея. «Брат ти е глух по рождение. Гледала си го 10 години сама, докато майка ти е работила в Гърция. Знаеш езика перфектно». Елена кимна, преглъщайки буцата в гърлото си, шокирана от това колко много знае той за нея. Виктор стана рязко и отиде до прозореца, заставайки с гръб към нея. Раменете му, обикновено изправени и заплашителни, сега изглеждаха леко превити под тежестта на нещо невидимо. Наемах най-скъпите логопеди от Виена. Докарах специалисти от щатите, платих луди пари. Децата ми не ги искат. Те ги мразят. Те плачат, когато ги видят. А с нощи се смяха на теб. Той се обърна бавно. В очите на безмилостния мафиот имаше нещо, което Елена не очакваше да види никога. Пълна, съкрушителна безпомощност. Аз не мога да говоря с тях. Аз съм им баща. Дал съм им живот, а съм им чужд. Искам да работиш за мен. Живееш тук. Заплатата е тройна на всичко, което можеш да си представиш. Ти няма да си просто бавачка. Ти ще бъдеш моят глас. Елена прие предложението. Не само заради парите, които щяха да решат всичките й финансови проблеми за години напред, а защото сърцето й не й позволяваше да изостави тези деца в самотата им. Но преместването й в имението беше истински културен шок. Алекс и Мия живееха в стаи, които приличаха на стерилни витрини на скъпи магазини за играчки, претъпкани с най-модерните и скъпи вещи, които стояха неразопаковани в кутиите си. Липсваше уют, липсваше топлина, липсваше живот. Въздухът беше тежък и неподвижен. Първите седмици бяха истинска битка. Персоналът в къщата, икономки, готвачи и охрана я гледаха с открито подозрение и завист, шушукайки зад гърбата й, че е поредната любовница или прищявка на шефа. Но Елена не им обръщаше внимание. Тя запретна ръкави и започна да променя средата радикално. Махна тежките, тъмни кадифени завеси, за да влезе слънцето в стаите. Изхвърли скъпите, но бездушни електронни джаджи и донесе боички, пластилин, топки и дървени купчета. Тя започна да учи децата не на сложен академичен жестомимичен език, а на езика на играта и емоцията. Къщата, която преди беше гробница на тишината, започна бавно да се пълни с вибрациите на тичащи крака и туптене на топка. Охранителите, корави мъже с белези и татуировки, започнаха да се усмихват крадешком и да свалят гърда, когато виждаха Алекс да тича след Елена из градината, смеейки се без звук, но с цялото си сърце. Истинското предизвикателство за Елена обаче
не бяха децата, а техният баща. Една вечер Виктор се прибра много късно, изтощен и напрегнат до краен предел след тежка среща с руски конкуренти. Ризата му беше разкопчана, вратовръзката свалена, очите му бяха червени от умора. Той си сипа голяма чаша уиски и седна тежко в кожения футьойл в хола, искайки просто тишина и забрава. Елена влезе в стаята тихо. Вместо да се оттегли уплашено, както би направил всеки друг от персонала, тя застана пред него с папка в ръка. «Време е за урока ви, Ген Иванов», каза тя с тих, но твърд глас, който не търпеше възражение. Виктор я изгледа кръвнишки, сякаш бе готова да я удари. «Уморен съм, Елена, днес беше ад. Не ме занимавай с глупости, утре». «Те чакат», отвърна тя, без да мигне, гледайки го право в очите. «Те чакат вече 2 години баща им да им каже лека нощ. Няма да е утре. Ще бъде сега». Това го жегна дълбоко. Думите й бяха по-силни от всеки куршум. Той остави чашата с трясък на масата. Ръцете му, които бяха свикнали да държат пистолет, да броят пари и да подписват смъртни присъди, се чувстваха непохватни, огромни и глупави, докато се опитваха да оформят фините знаци на езика. Беше разочароващо. Беше унизително за огромното му его на лидер. Имаше момент на ярост, в който искаше да спре, да я изгони, но Елена стоеше там, търпелива и непоклатима. Когато той най-накрая, след десетки опити, успя да покаже правилния, макар и малко крив знак за «обичам ви», нещо в каменното му лице се пропука. Зад маската на звяра се показа човекът. Минаха 3 месеца. Сюжетът ни връща отново в ресторант «Ла Виста», там където всичко започна. Всичко на повърхността изглеждаше същото. Ослепителният лукс, гледката към нощна София, сервилният персонал. Но когато Виктор влезе през вратата, дори походката му беше различна. Вече не вървеше на метри пред децата си, като генерал пред войска. Този път Елена беше с тях облечена в стилна, елегантна рокля, вървяща до него не като слуга, а като партньор в грижите и възпитанието. Те седнаха на същата маса, която преди беше символ на тяхната изолация. Когато сервитьорът донесе менюто с кожени корици, Алекс погледна баща си въпросително и плахо, старият навик да бъде игнориран все още беше там, дълбоко вкоренен. Вместо да извади телефона си и да потъне в безкрайни бизнес разговори, Виктор остави устройството на страна с екран надолу. Той погледна сина си право в очите, вдигна ръцете си и бавно, макар и с лека несръчност и напрежение, попита с жестове: «Какво искаш да ядеш днес? Спагети карбонара или онази пица с много кашкавъл?» Алекс зяпна от изненада, устата му се отвори леко. Мия плесна с ръце от чиста, неподправена радост и започна да прави знаци бързо. Целият персонал на ресторанта, включително старият надменен управител, който някога беше изгонил Елена като куче, наблюдаваха отдалеч с зяпнали уста. Тишината на тази маса вече не беше тежка, ледена и самотна. Тя беше пълна с диалог, с енергия и любов, която само те 4-мата разбираха. Един таен клуб, в който думите бяха излишни. Но светът, в който живееше и царуваше Виктор, не прощаваше щастието и не търпеше слабостта. Една слънчева, топла неделя, докато бяха на разходка в Южния парк, зона, пълна с семейства и деца, която Виктор смяташе за неутрална и безопасна, сенките от тъмното му минало се завърнаха. Конкурентна групировка беше решила да изпрати кърваво послание. Мощен мотор без номера изрева по алеята, разцепвайки тълпата като нож. Човекът отзад, с черна каска, извади автоматично оръжие. Настана пълен хаос. Майки грабваха децата си и бягаха, хората пищяха панически. Охраната на Виктор реагира мигновенно, професионално, образувайки жив щит от тела около него. Но в суматохата децата бяха останали на няколко метра встрани, загледани в щанд за сладолед. Те не чуваха крясъците, не чуваха рева на мотора и не разбираха паниката на тълпата. За тях светът все още беше спокоен, което ги правеше лесни, неподвижни мишени. Ако Елена беше извикала, те нямаше да я чуят. Гласът й беше безполезен. Вместо това, тя реагира с първичния инстинкт на майка лъвица. Тя изкочи на пътеката точно в зрителното им поле и направи резкия отсечен знак за «Криеница, долу, сега», който бяха тренирали като игра в къщи. Децата, свикнали да й се доверяват безпрекословно, реагираха мигновенно, лягайки зад масивен бетонен цветарник. Елена се хвърли върху тях,
покривайки малките им тела със своето, докато изстрелите отекнаха в дърветата и парчета бетон и кора хвърчеха над главите им. Инцидентът в парка промени всичко необратимо. Виктор осъзна с ужас, че всичките му пари, власт и мускулите на охраната не са достатъчни, за да опази най-ценното си. Вечерта, след като полицията и адвокатите най-накрая си бяха тръгнали, той се затвори в кабинета си и прегледа записите от охранителните камери на парка. Той гледаше отново и отново момента, в който Елена, без миг колебание, бе готова да поеме куршум за децата му, докато той беше пазен от гардовете си. Това беше моментът на истината. Последната глава ни показва спокойна вечер в имението една седмица по-късно. Виктор е взел драстични мерки, намалил е рисковите операции, елиминирал е заплахите, но най-важното – променил е приоритетите си. Той уволнява нощната смяна на вътрешната охрана, за да осигури интимност и нормалност на дома. Виктор влиза тихо в детската стая, където Елена, със лепенка на рамото от падането, чете приказка на жестове на полузаспалите близнаци. Светлината е мека и топла. Той сяда на края на леглото. Няма нужда от думи. Той бърка в джоба си и подава на Елена малка кадифена кутийка. Тя я отваря плахо. Вътре няма годежен пръстен, това би било клише. Вътре има ключ, собствен ключ за дома и карта с код за най-високо ниво на сигурност. Това е върховният символ на доверие в света на Виктор, признанието, че тя вече не е служител, а пазител на този дом и неразделна част от него. Историята завършва с кадър на четиримата, сгушени на дивана, потънали в своята тишина, която вече не е празнота, а най-сигурното и топло убежище от шумния и жесток свят навън –